Щях да се бутна, се извинявам. Да, не сме заедно. Да, само Излизате на сцената, някой трябва да ви даде знак или трябва аз да дойда? Работим. Разкажете ми за събитието, на което присъстваме тази вечер. Какво представлява? Ами събитието за мен е много вълнуващо, тъй като аз от много години, да кажа от 30, съм закърмен и с джаза, и с поезията. Това, което е общо, че двамата музиканти, Теодосий Спасов и Веселин Койчев, съм слушал още тогава, преди 30 години, джаз линия, където свиреха заедно. И разбира се, тогава се породиха и първите стихове, които ми публикуваха в списание Народна младеж. И след така 29 години писане, на 30 април 2014 година, Тихи нощи, стана факт с промоция, но другата ми тази мечта да направя джаз и поезия вече се осъществи, това, което ще могат да видят зрителите след малко. Да ви питам конкретно за книгата, да ни разкажете малко повече. Какви са основните теми, на които залагате във вашата лирика? Ами основата е любовна лирика, тихите стъпки, това, което успях да разбира точно след 29 години на кого са тихите стъпки, за музата, за истинската любов, истинските ценности и това, с което съм обвързан, моето желание с 10% от приходите на книгата да даря за онкоболни деца. Заедно с мен ще се радвам децата да четат и радостина, и краси, така че за мен това е голяма привилегия и удоволствие. Благодаря. Поезията или как се чувстваш, четейки тези стихотворения? Или, ами не, тъй като си му дъщеря още повече, може да кажеш, примерно, много се радвам, че баща. Че ни покани. Така, работим. Така. Разкажи ми за стихотворенията, които представяш, какви чувства будят в теб, какъв тип са? Ами стихотворенията на Венци са много мили, много искрени, чувствата са много искрени в тях. Неговите стихотворения са любовни и аз много се радвам като ги чета. И също за мен е чест, че той ме е поканил тази вечер тук да чета негови стихотворения и да могат колкото се може повече хора да разберат за него и неговата поезия. Мерси. Ти си дъщеря на поета. Разкажи ми, той дълго ли планираше това събитие? Ами от доста време го планира това събитие. Всъщност това е втория концерт, който той изнася за тази книга, като той също много се вълнува и аз покрай него, понеже това е една сбъдната за него мечта и наистина много се радвам да го видя толкова щастлив за това, че най-накрая можа да го осъществи. И наистина просто, когато човек чете неговите стихотворения, се усеща просто колко са истински, колко са дълбоки и че наистина просто всичко това е преживяно, не са просто думи. Благодаря много, супер бяхте двама. Събитието, на което присъстваме тази вечер. Това е една идея на Венци. Отдавна беше ми споделил и има желание да направи нещо, което преди години беше традиция в българската култура. Джаз и поезия. Той е почитател на нашата група от 80-те години джаз линия, когато свирихме с Веско. Тогава заедно с Елда Ибрахимова, Дочо Панов, Радул Начков и много често сме правили такива изпълнения джаз с поезия. Венци е поет, той от 30 години пише своите стихове, има голям, многоброен кръг от почитатели и за мен е удоволствие да бъда с него тази вечер. По какъв начин подбрахте музиката, която да се съчетава най-добре с неговата лирика?
Ние решихме да подберем някои от пиесите, които сме свирили в джаз линия, тъй като това се харесва на Венци. И сега, днес, тази вечер ще направим един импровизиран джем сешън и ще бъдем вдъхновени от поезията. Слушайки поезията, ще решим по какъв начин да направим нашето изпълнение да стане в тон и да подкрепи поезията. Да бъде една така основа от една страна и от друга страна да допълни думите с музика. Имате ли да добавите нещо? Не, приятно слушане, ако сте тук. Добре, благодаря много. Често казва, че са докоснати от звездите, от ангел небесен, от силно преживяване. Това усещане приема най-разнообразни форми. Звук, картина, танц, слово, песен оставя траен спомен от преживяването. Творците ни дават възможност да се докосваме до божественото, до непреходното, до частиците на безкрайната вселена. Добре дошли на всички гости, приятели и ценители на изкуството в Клуб Студио 5, където ще споделим приятни моменти с джаз и поезия. Аз съм Борислава Стоянова и ще ви представя участниците в арт-проекта на Нов български университет «Джаз и поезия». Теодосий Спасов, Веселин Койчев, китара, авторът на стихосбирката «Тихи нощи» Венцислав Йорданов, Стиховете ни му ще поднесат Краси Адамов и Радостина Йорданова. На Нов български университет арт-проекта «Джаз и поезия» се излъчва в YouTube канала на Нов български университет и стриминг канала на Департамент масови комуникации. Сега да се потопим в звук.
преди 30 години направи различен, това, което направи разликата в мен, джазът, състоянието на духа в една далечна, точно преди 30 години майска нощ. Започнах с тихите стъпки, които ги чувах и скоро ги видях. Книгата е Тихи нощи, тихи стъпки. Вървя с стъпките, които с мен вървят и ден и нощ. И притихвам тихичко до мене, дори в джоба си да нямам грош. Не ме предават, бавно си отекват и тръгват, щом на път поема пак. Толкова години ме следват, не ме оставят в късен мрак. Аз зная, че са твоите момиче, от детството с мен вървят и усмихват се, когато ми е тъжно, и прогонват мислите ми всеки враг. Ще дойде ли денят, в който след толкова терзания и толкова борби, лицето ти да зърна щастие голямо, ако искаш после и душата ми вземи. Вървя с стъпките ти тихи, аз зная, че си истинска любов. Не ме измъчвай, моля те, открий се. Нали го знаеш, аз съм твоят слънчев зов. Самата ти не се разбираш, та аз ли ще те разбера? Написано си, закодирано и никой няма ключ към кода. Загадка ли? Не. Пергаментно си писмо, но не искам в него да се ровя. Какво да търся между редовете ти? Послание за обич, може би? Защо инато е сърцето ти да влюбва се, когато се реши? Препускане. Аз не мога без буйният ритъм на огнена, страстна, красива любов. Душата се мята, сърцето се скита, вятърът ниже студен и суров. И само думите в мене отекват от ехото на твоята нежна усмивка. Буйният огън в сърцето не стихва, луната даже тихо наднича. На върхът съм пак на буйният ритъм, на огнена, страстна, красива любов. Душата си в теб преоткрих я, последвал в сърцето си вечния зов.
За тебе създавам мечти. Защо те обожавам? Тая спокойна януарска нощ на тавана сам си размишлявам. Каква ли ще е тази мощ, дето караме да те обожавам? Накрая правя заключение. Сърцето, пълно с доброта, ме кара да съм людовлюбен и най-щастливият в света. Защото с усмивка топла, поставяш ти на мен крила, а с чара си и красотата поддържаш огъня в кръвта. Притихна. Очите ми вечер за сън ме заспиват. Светът се усмихва различен. Душата копнее, задава въпроси, но отговори ма. Аз те обичам. В нощта без чадър ще се скитам, а дъждът ме вали прозрачно. Ще се вслушам на капките в нежния смисъл, те шепнат ритмично, как те обичам. А сутрин, когато очите потеснат и в моята стая надникнат, очи ще отворя и първо ще шепна: само тебе, тебе обичам. Браво!
завръщане ще бъда сам. По-сам от самотата. И притихнал в себе си ще знам, че ти за мене си съдбата. Ще търся твоето лице, не знам дали ще го открия. В това море от цветове и тайната си пак ще ти разкрия. Как чаках дълги нощи, дни, в забързаното утро виках името, което ме плени и в сърцето си откликна. До твоето завръщане ще бъда сам. Не знам дали ще издържа до края. И притихнал в себе си ще знам, че все за теб ще си мечтая. Вяра в се продава и тя струва 10 лева, не повече. Разстила се мъглата на вода. Слънчев лъч проблясва като в огледало. Разпръсва тишината, озарява светлина. Разпалва с мълчаливо образи в бяло. Аромат на цъфнали цветя, полет на самотна нощна птица, изгаряща тополка без слова, проблеснала сълза за лица. Разстила